Последните данни, които имаме от замерванията, са от 15 декември в българският участък на реката и от 15 декември, както и всичките предходни, аз съм извадил цялата справка за 2018 година, по показателите, които измерваме, които са олово, кадмий, никел, цинк, живак, цианид, няма превишение на нормите, което не означава, че ние не следим много внимателно, не само ситуацията с реката, не само в българският участък. Искаме информация и за това, което се случва с нашите братя българи, които са в западните покрайнини. В ноември ние изпратихме две писма. Едното писмо е изпратено от мене до колегата в Министерството на околната среда на Сърбия. И второто писмо, това е официална нота, която сме изпратили през Външно министерство до сръбското правителство на практика, отново до министъра на околната среда на Сърбия. С това всъщност, което ви казваме и което информирах министър-председателят, тази сутрин имахме среща и с него по този повод. В момента, в който бяха подадени първите сигнали от нашите сънародници в Босилеград, цялата неправителствена мрежа на сънародниците ни е непрекъснат контакт с културно-информационния център в Босилеград. Работим също с партньорите от община Босилеград, за да получаваме непрекъсната информация за състоянието на водата в река Караманица. Река Караманица е един приток над Лъбинска река, която се блива в река Драговищица. За щастие този приток е все още твърде малък и не може да даде така сериозно екологично отношение, екологично отражение, но има моменти, в които са подавани тревожни сигнали. Незабавно, разбира се, с екипа на Министерство на околна среда и водите, с ръководния екип сме се свързали и с колегите от басейнова дирекция, за да се извършват необходимите проверки.